Целостта на управляващата коалиция не е застрашена и няма причини това да се случи. Това заяви за телевизия Европа заместник-председателят на ВМРО и евродепутат Ангел Джамбаски. Той е уверен, че това ще се потвърди на предстоящия коалиционен съвет във вторник. Моето лично убеждение е, че няма причина да бъде застрашавана тази цялост на управляващата в коалиция, а има много важни неща, които трябва да бъдат свършени и тук всякакви лични емоции трябва да стъпат на заден план. Ангел Джамбаски не изрази позиция относно напрежението между Национален фронт за спасение на България и партия Атака, но изрази уверение, че отношенията могат да бъдат изгладени. В смисъла от коалиция Обединени патриоти е на лице, и тя трябва да се запази. Когато правихме тази коалиция, ние се убеждавахме ни други, че Съединението прави силата, и сме поели конкретни задължения, които трябва да бъдат свършени. Хората, които ни гласуват доверие, очакват от нас да свършим тази работа. Ангел Джамбаски беше гост на патриотичните игри с участието на младежи, организирани от ВМРО Стара Загора по повод 125 години от създаването на организацията, които се проведоха край село Кирилово.